Здравей, как се казваш? Анелия. На колко години си, Анелия? На 9 години. На 9 години. В кой клас учиш? Трети клас при госпожа Веляна Димитрова. Чудесно. Коя е любимата ти игра или спорт, Анелия? Любимата ми игра е волейбол. Чудесно. А ти спортувала ли си нещо? Да, плуване. Плуване. Харесваше ли ти плуването? Не много, но... Не много, а волейбол ти харесва повече. Да, по физическо. Добре, волейбол. Добре, посмей се. Хайде, искам да кажеш някой много вълнуващ момент в спорта. Един път ние като играехме момичетата баскетбол срещу момчетата, те в началото имаха повече точки от нас, те бяха 3-0. Обаче ние момичетата нямахме кураж и седнахме на пейката. Учителя по физическо дойде и ни помогна. И след това ние спечелихме. Спечелихте. Как се 10-3. Как се почувства ти? Не много добре. Не много добре. Защото? Защото? Найде много. Анелия, имаш ли приятели, с които си се запознала и сприятелила в спорта? Да. Да, можеш ли да разкажеш? В началото аз бях самотна, но децата дойдоха при мен и ме попитаха дали искам да играя. Аз казах да и се сприятелих. Имам си даже и най-добра приятелка. Добре, какво ще ми разкажеш за нея? Как спортувате с нея? Добре, играем баскетбол, волейбол, говорим си. Добре. Даже един път на криеница в класната стая играехме. Чудесно. А помагате ли си с приятелите ти, за да постигнете победа в спорта? Да. Когато примерно сме в един отбор или правим спринт по физическо, отбора ми ме подкрепя, за да има повече сила. Чудесно. Защото като правим 200 метра е уморително. Първо заставаш и след това си стрелваш. След това идваш пак и след това пак си стрелваш. Чудесно. А ти помагаш ли на децата, които са по-бавни от теб и които не се справят толкова добре с спорта? Примерно аз по немски един път Хер каза, нали какво означава шината там нещо. Обаче другарчето, дето седи до мене, Линчето, тя не знаеше какво означава и аз си показах от моята тетрадка и тя благодаря. Имах предвид в спорта, когато играете някакви спортни игри. Ти помагаш ли на тези, които са по-слаби от теб? И как? Аз съм по-слабата, така че те на мен не помагат. Те на теб ти помагат, добре. Какво би казала на някой твой приятел, който не спортува, за да го убедиш, че спорта е хубаво нещо? Бих му препоръчала да бъде да бъде по-адаптивен, да се справя по-добре. Бих му помогнала да стане по-бърз, да тича добре, да скача високо. Добре, а каква е ползата от спорта за децата, според теб? Според мен ползата за децата е да спортуваме, за да сме по-здрави. Значи здраве, добре. Още какво идва, когато спортуваш? Мускули, сила, енергия. Да. А настроението какво е на човек, когато спортува? На някои се намръщват, други са щастливи. Добре. Ти най-често как се чувстваш, когато спортуваш? Щастлива съм. Щастлива, весела, нали? Да. Усмихната, защото движението дава енергия. Енергия. Повече енергия. Точно така.